Какво става, хора, аз съм Петко и днес ще направя зомби апокалипсис так. Първият въпрос. Кои трима човека ще са в този отбор? В моят отбор ще са един приятел Васко, с него да снимах Стани Сакат. Направо ще сложа снимка тук. Вторият човек ще е Фифу. И третият човек ще бъде... Айде Петър, че не искам да го оставя да го убият зомбитата. Така. Втори въпрос. Предметът ти отляво е твоето оръжие. Ще оцелееш ли? Предметът ми отляво ми е лаптопа. Тъй, че ако ги изхакам с лаптопа, ще оцеля. Тъй, че да, ще оцелея. Третия въпрос. Ако беше зомби, кой ще да охапеш? Ако бях зомби, ще да се самоубия, защото знам, че правя простоти. Четвъртия въпрос. Какъв ще да е твоят план за оцеляване? Значи... Тук, нали, в Царево има един плаж, попски плаж, има една дупка в гората. Ние в принцип си я посещаваме някакъв път. Там, ако стане това нещо, не дай си Боже, трябва убежище и ги къртим. Петия въпрос. Ако детите ти бяха зомбита, какво ще да направиш? По принцип, за да поставим зомби апокалипсис, първото зомби трябва да има някаква отрова, дето някакъв елексир, дето да стане зомби. Значи има противоотрова, тъй че ще ги хвана, ще ги заключа, като в Майнкрафт и ще изчакам там да намеря антидота и ще ги оправя. Последния въпрос. Искаш ли наистина да се случи зомби апокалипсис? Да, страх ме е принцип, но да, защото ще е някакво екстремно да оцеляваме. Да. Да, хора, това беше от моят клип. Ако този клип ви е харесал, палец нагоре, абонирайте се за мен, харесайте фейсбук страницата ми, последвайте ме в AskifM и Instagram. Също така може да задавате и предизвикателства и въпроси отдолу в описанието. Тагвам Филип Колев, Камелия Мадърс и още един човек, Иво Качев. Това беше от мен. Чао! Че ти изгасна телефона. What? Не го спирай! Не! Какво става, хора, съм Петко, днес ще направя зомби. За 5-6 път, брат. Айде да, вече. Спирай го и го 3, да. Ай, сериозно. В принцип трябва да са вугали, но аз ще кажа... Камелия Мадърс, тук-що качи 3 видеота. Yes! What? Я дай телефона. Петко го мятай. Абе, що нямаш нет? Wi-Fi. Не бачка как да го включа. Wi-Fi! Добре, ай. Ако родителите ти бяха зомбита, какво ще да направиш? Този клип ще е някъде около 20 секунди и се надяваме, защото О, големи фейлове ще има в това. И Камелия Мадърс ще има. Пошло, бе! Пошло,